Здравейте! С някои от вас се познаваме вече от обучението по Jump Arts. Аз се казвам Деница, занимавам се с играта Dark Play, както и с йога на смеха. Искам да ви разкажа за 3 минути накратко защо всъщност е хубаво да правите смях в час. Специално по математика, защото обученията бяха фокусирани върху математиката. Смеха, това не сме го измислили ние, е най-бързият начин на човек да му стане хубаво, особено пък на децата. Те по принцип им е хубаво на тях, обаче ако почнете в началото на часа с 2-3 упражнения по смях, които сега след малко ще може да ги видите визуално как изглеждат, така децата ще са едни много свежи, предразположени към задачите, които предстоят, към забавлението, което ще се случи в час. Тъй, че това е като една панацея, този смях, който може в началото да се използва за 2-3 минути, както и в края. Накрая упражненията по смях са малко по-различни, но също са много ефикасни. Това видео ще го правим за вас с много любов, с много желание, за да ви е по-лесно, по-приятно, да си видите упражненията, съответно да се вдъхновите и вие, да си измислите ваши упражнения по смях, защо не самите деца да предложат 2-3 упражнения по смях и да се преживее една много хубава емоция в началото на часа, както и в края. Представете си, ако децата знаят, че ще се смеят в началото, в края, плюс ще решават задачи, които разбират, колко много ще го чакат този час и с какъв кеф ще влизат. Надяваме се да се получи хубаво видеото. Сега след малко ще почнем да го снимаме тук с колежките по смях. Пожелаваме ви приятно гледане и много, много ви обичаме. Благодаря. Добре, започваме с пляскане. Пляскането е много важно, защото така стимулира всички точки по ръцете. Пляскаме с плътно допрени пръстчета и длани и по-силничко, ето така. Супер! Сега добавяме ритъм. Ритъмът е следния. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Супер! Сега добавяме малко движение. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Страхотно! Сега добавяме думичките хо, хо, ха, ха, ха. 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 Супер! И сега гледаме с очите през цялото време. Да, гледаме с очите. Сега го правим също, като се разбъркваме. И пак задържаме погледа на човека срещу нас. И пак. Хо, хо, ха, ха, ха. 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 Супер! Втората стъпка е дишане. С целта навеждаме се надолу, пускаме се. Дишваме много бавничко, издигаме ръцете нагоре. Хубаво опъваме тялото и издишаме надолу. Още веднъж дишваме много бавничко. И издишаме надолу. И сега, погледнете ме за момент на третия път, дишваме. И докато сме горе, казваме задържаме, задържаме, задържаме. След което започваме да се пляскаме по краката и да тичаме наоколо и да се смеем. Хайде заедно. Дишваме. И казваме задържаме, задържаме, задържаме.
Се поздравяваме, че не можем да си откъснем ръцете един от друг. Ето така. Да покажем. Сега ще направим смеховете за идеи за завършение на часа. Така, на края на часа, след решаването на многото задачи, да се поздравят децата едно с друго и могат да си направят така наречения одобрителен смях. Ето две деца, които са решавали много задачи, много им е хубаво и сега искат да се поздравят с пляскане на ръце. Друг смях за накрая на часа. Ако ни е претваряме главата, сме се преуморили, можем да я почистим с специално парцалче за почистване на ума. Пъхаме си парцалчето в ушите и така обикаляме и си почистваме, за да освободим място за нови неща. Друг смях за завършек е примерно смях с браво
и потупване по рамото. На края на часа. Браво! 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 Друга идея за завършващ смях е смях, така наречения смях Яху. Той се изпълнява с бягане и шляпане по бедрата. Да го покажем. Яху! Смешен коктейл. На края на часа да си изпиеме един смешен коктейл. Също така добре би подействало. За развеселяване на обстановката. Той се изпълнява много лесно. Сега ще покажем. Имаме смешен коктейл и приливаме. И казваме така. За да не се изморяват децата, на няколко упражнения за смях правим по едно упражнение за дишане. И това упражнение за дишане е много елементарно. То се нарича въздишка. Поемаме дълбоко въздух и въздишаме. И пак го правим. И последно. Въздишката е хубаво да е максимално звучна, да е отвътре. И докато правим упражненията е хубаво да хвалим децата, че се справят супер, че са страхотни. И така. Много добре. Много добре. Много добре. Много добре.